да стане добро дошъл на гости. Как си, бе? Добре, брат. Колко часа го направи? 8 отираха, ме. Една работна смяна изкарах. От вас, докато излезе, докато дойде тук, направо ти деня. Има въпросчета за тебе, не знам дали си ги видял, ама питат хората това и това. И да видим по хронология дали съм успял да ги подредя. Какво ти беше детството, пита растата? Какво ми беше детството? Да. Ами... Лудница, като по филмите. То първо кажи къде е било, къде ти ми на детството? Ами в Гърция. Тогава още живях в Гърция, аз съм родом от там и там съм живял първите ми 15 години. Къде в Гърция? Атина, Пирея. Олимпиакос. Си един вид. Олимпиакос, да. Нямам сел. Абе, лудница е детството ми, защото много такива, я знам, големи обрати за в никаква възраст и като филм е като цяло детството ми. Не, че съм го нямал или е било много гадно, ама трудно беше. Колко години изкара там? Бях на 15, ама щях да правя като дойдох лятото тук в България, ама дойдох на почивка и ме оставиха. Както оставиха, бе? 13 години на почивка съм. Как стана това? До ден днешен не знам и аз причината. Ама при родини ли как? Еми с майка ми дойдохме на почивка и просто бащата звъна, каза да не се връщам и това. Ага, а майка ти българка ли? Да. И си отварна? Да. Е, паси мамата, ако прекажете. Тъг лайф. И ти, знаеш, ти знаеш ли езика? Еми като бетер мангал. Ужас. Много зле. На 15 години? На 15 години. Па коя година? 2004 и 5-та. Ако прекажете. Първи ми текст с латински букви съм го писал. Като в чата. И? Първоначално трябва да се намериш среда, трябва да почнеш да учиш език. Е, аз имах някакви познати, да, защото съм идвал, нали, други лета, нали, те. Ама през годините при баба смисъл, дядо. Да, не, пак тук при майка ми, майка ми си има апартамент. Всъщност тогава живяха там сестрите ми. Ема тя не живееш на себе, майка ти в Гърция. Да, да. Ама лятото сме идвали те да ги видим, примерно за 1-2 месеца. А имаш по-големи сестри, така ли? Да, от друг брак, ама... Ти си от втори брак на майка. Да, точно. Е, пак, са ти помогнали да се адаптираш малко или много? Абе, най-вече сам. Въпреки, че много са вътре, сам си бях контра тогава. Много са бях... Абсолютно е бак ти шока. Бях в смисъл, пълната противоположност на това, което съм в момента. Абсурда ме вижда да се усмихна тогава. Много негативен човек бях, с половината от квартала се запознавах от двоища. Филм, да. Ама то това си беше, защото, нали, сещаш се, баща ми ма изостава изведнъж в чужда държава и те едитно се вика, ма праща и... А той направо бягай. И... Е, що така? И как да гледам после на някой с добро да... С доверие. Ти от ли си нямаш как да стане тогава? Абе, как бе баща ти най-близкият човек е, бати? Ама... Да, не го мразя. Преживя го. Не го виня. На друг етап съм, гледам да съм над нещата и си казвам, че не се знае ако това, което може би го е накарал... Ема нали, ти разбрали в крайна сметка? Не. Не сте си говорили, нямаш представи как не го виниш. Той те изритва като мръсно кот и без причина, брат, че да. Ти викаш не го виня. Ами... Това си е. Живот. А приемаш го по-скоро? Приемам го, да. Ми няма някакво да живея с някакви негативизми или... Не, приемаш го и не го мислиш, ама се пак е... мои роднини да ми го внушат това, ама няма как да стане да живея с това нещо, аз да му се обаждам на някой, за да му е гадно, примерно, или... А, глупост. Сещаш се? За кого ти троиш себе си по този начин? Именно, да. Мъдри схеми, турски сериали, глупост. Да, Заеби. Добре, Ива Иванова пита какво те накара да се запъркаш с рапа, макар че ни май вече разбрахме какво те накара. То те е спасил най-вероятно това. Ами, да рапа още по-рано се пробвах, още докато бях в Гърция, даже имах... Имаш опит на гръцки? Имах микро там. Всъщност ни в началото се занимавахме само с скейтборд и с графити. И после решихме, че трябва да почнем и рап да правим. Имах опити да пиша текст и тогава,
не съм бях пробвал още да рапирам. И вече в България, като си останах, след, точно след една година, 2006-та, в Придребен G, OG с отбора. Ама само ли са метна или с павката? Ами не, случайно на едно парти са... Аз скочих накрая, имаше и Open Mic, имаше... То беше всъщност на OG's, първото парти, OG's, All Star, там всичките от OG's бяха всъщност в Куб 69. Тогава беше още. Ама имаше един... А, ние сме бяли там да е с Джентаро, имахме един лак. Да, 69 беше още. Че там даже... В смисъл, аз получих много предложения тогава за записи, ама... Даже с GGP тогава се запознах. Ема те си искали да цепиш на... Бяха на мода. Всичко искаха. Искаха апартамент да ми взимат, тогава се изкораха за кое отношение, смисъл някакви такива невероятни предложения получих тогава за първи път. От нищо пак аз никой няма знаеш. Абе, филм. И че релето. С релето се запознах, че той ме вкара в студиото. Добре, Растата пак пита, кой беше първият рапър, с който се запозна. Той ли беше? Или древния? С кой се запозна първият? Първи са G-Boy, Андре, Pimp Records имаше на времето един нещо като лейбъл, да кажем. От квартала бяха те. Не знам дали се сещаш. Не, поне не по този начин. Може и... Добре, и като цяло, кога чу рап за първи път и какво чу? Кой ти даде първия рап? 2000-та година, още тренирах футбол тогава. Таман даже бях почнал и с едното момче там от отбора. Той ми подари, защото имало някакъв познат явно изпълнител, доколкото помня, ми подари диск с гръцки демота. Ага, негови. На някакви там. От града. Да, всъщност те се оказаха, сега след време, като съм ги потърсил, се оказаха, че са доста успели имена. Ете, вече може да се успели, но тогава едва ли. И там, иначе първия албум, помня, че беше на Active Member, тя е много стара гръцка група. Фиера се казваше албума, той ми беше първия албум, който си купи. Добре, Биляна Николова, от кого се вдъхновява, за да напишеш една песен? Поздрави, не спирай да правиш хора щастливи с рапа си. Ето виждаш, нали, колкото и малко да има, има хора, които го ловят. Има, да. Аз съм сигурен, че има. Усещам го. Еми, аз не мога да разбера днешно време, всички гледат гледанията и никой не взема предвид броя им от гледна точка на отговорността, която трябва да поемат. Зато и поема. Съм го изпял. 1000 човека знаеш колко много са. Тапаци, водещи са от лайкове и вюз, да го духат, рапа се измерва само в пулс. То е ясно, но мисълта ми е 1000 е много, разбираш. Ако трябва да имаш предвид, че тия хора взимат думата ти за чиста монета, ти не мога да дрънка всяки тъпоти, защото малките го... Аз се радвам на още по-древно нещо, че някой просто е отделил 3 минути от живота си или там колкото е било да го изслуша и... И после да пита. Да, в смисъл това е най-якото удоволствие. Да, фалшивите гледания лесно са прави. Не, това е ясно, мисълта е, че дори да са малко, нали, остави хилядите двутрицифрени числа и 1000 бройки са много, ако си отговорен човек, това са много хора, ти пред 1000 човека, ако излезеш да пееш, нали, съсъщ, каква тълпа е това? Да, знам. И да приемем, че са 500, всеки е цъкнал по два пъти, ама 500 души пак са ужасно много, те 50 души са много, ако знаеш, че ще те последват, каквото и да направиш. И ти направиш някаква тъпотия. Това трябва ти тежи на съвестта, аз не знам. Така както иде, отговори на момичето. Какво те вдъхновя? Какво ме вдъхновя? Да, откъде черпиш? Всичко мога да се вдъхновя, всякакви работи. Life и от древни работи, да, в смисъл... Нещо докато излизам, отивам до магазина, нещо стане, примерно бам. Черно, всякакви работи. Единия път, даже и сега наскоро, то скоро... Скоро мислим да го извадим парчето, ама ще видим кога павката накарах да запиши отново. Скарах го от майчински. А той по майчинство ли? Да. И точно припева е такъв. Ситуацията беше, че сидя пред входа си, павкам. И той входа е на нивото на тераста на един полицай. Точно в смисъл, той е съседния вход, ама тераста му идва до входа ми, сещаш се. Пак е, обозисло. Да.
Бил съм там, аз знам ги къде са глупи. И, и сидя и пиша, нали, такъв... Точно самата ситуация описах, нали, това ще е припева, всъщност. Абе, всякакви такива случки. Да, еми тия са най-натурални. От всичко може да се вдъхновиш. Добре, сега следващия въпрос е много интересен, от много интересен наш общ познат. Затова ще го оставим за следващата част, ще цъкна така една пауза и веднага след това се пръщаме. Peace, yo.